Като мине центъра, нали, излиза на топка, излизане от ръка или от там. Давай. Пас, бе, пас. Добре. Лъчо! Пас! Банка, пази човека, банка! Добре, напред! Сваляш, сам! Айде ми крена! Тони, казах те за Нищо, гърба! браво, момчета, браво! Айде си хванеме хората! Айде! Отвори! Микеле, тук още върни, между двамата! Движиме се другите! Христо! Марки! Към топката, бе! Напред, тъча! човека сега. Лъжливото движение, Митев! Лъжливото движение! Сега! Да! Кел, влизи вътре! Вътре! Келе, без бе! Дай! Връщай! Тръгвай веднага! Абе, защо така? Дай! Пас! Митев, дай! Айде, бе, Владо! Митев, айде! Митев! Ицка, взимаше! Ицка, браво! Пас! Ей! Пас! Тони! Дай, Вели, връщай! Пас! Вели. Пас, бе! Айде, Оливер! Банка до край! А. Тъча. Мигел, скоро! Пас! Дай! Влезе ли? Излезе, бе. Бях тук, добре, играй. Ако има някакви такива ситуации, да. Казвам. Айде преси! Дай, преса! Айде, Микеле, пас! Пас! Дай, Микеле, дай! Вели! Пас, спокойно! Браво, Ванк! Пас! Пас! Обърни я, Марки! Върни сега, върни! Пак. Пас! Инцидент! Пас, веднага! Айде, Още. трима сте! Говорете си, бе. Владо! Бери Микел! Що не си говорят тия деца, бе? Влади! Обърни му я веднага, бе! Късата! Някой късата да среща! Късата да среща! Бати извеждато подаване. Микел, тръгни, бе! Двама сте, айде! Това не беше ли корнер? Всеки с човек! Добре! Айде, тръгни! Тони зад гърбът! По-силна, Вели! Дай, Микеле, Оли, гони. дай! Смело, бе! Опа. Бързо! Елена! Лъжливо движение! Тръгваш! Айде, Вели! Бега! Вели! Лъжливо! Ева! Сега! Близнак, айде, близнак! Дай, Микел, преси! Айде, дай! Мите, дай! Айде! Дай! Айде, бе, Владо! Давай, Ице! Айде, Цак! Паса вече, паса! Браво! Пас! Добре! Не, връщай! Вели, връщай! Още! Бе! На два пъти я спираш така, бе, момче, бе. Напред! Дай, Оли! Гони, Оли, гони! Айде, лъч. Що я взимаш назад, що си я вършиш? Пробай, бе!
Да не ти бега се. Дай, пас, пас! Айде! Стегните се, момчета! Айде, айде! На корнера! Късата! Късата какво значи? Има на някой, който да подаде близо до него. Никола! Твоята задача е там! Ето Никола! Не бе! Четвърти Никола! Напред, Вратара! Спокойно, Мони! Спокойно! Издаеш! Спокойно! Митев, излезте! По-близо! Тони, отвори! Ей, Мони бе! Тони! Тони, бе! Стиг го, бе! Тъч! Зелено! Зелено! Ей! Тони си човека! Айде, Вели! Сега! Напред! Айде, Дай, лъч! дай Лъчи. Ти си Лъчи. Оли, пусти я да мине, бе! Обърни се сега всеки човек! Лъчо, кажи ми кой пазиш сега ти! Ето тук си го хвани Владо да отиде напред! Не ти, Оли! На кой? Ице! Айде, рите тази топка, момче! Ице отнеде! Имаш изкарай я! Опланга! Късата! Тони! Пред двама! Тони! Айде, бе, съмна се, бе! По-височка. Марто, влези вътре да скочиш, бе, къде си ми седиш там, бе? Айде! Ето! Айде! Дай една! Тони, отвори се малко, иска я. Пак ти! Всеки човек, отзад върти назад тебе. Дай, напред! Марто! Вели! Айде, играй, Вели! Тони! Вратар! Излезте! Остави я. Абе, Мони бе! То. Готов? Ей тук! Играй! Ау. Леко, играй! Остани Играй! в центъра, бе! Айде! Ице, дай! Пас! Пас, де! Всеки човек! Отзад да Пробе! сам, Тони! Браво. Айде, Ице, отказва си, цак! Владо, отвори! Дръпай. Айде, сам! След малко ще приключи. Смяна! Идва, Викторе! Ачо! Айде, излизи! Христо! Човек заставаш край. Вики, както минал седмица. Давай. От коя страна? Зад него! Викторе! Ице! Браво! Браво, момчета! Айде! Нико отпускане! По същия начин. Спри да я водиш. Удари топ. Оли, ти си. Браво! Зелено!
Отваряй. Дани! Лъчо изпълнява ялко. Лъчо! Ей, сега ще влезеш. Малко стигна. Дай, Оли, виж къде е Оли. Ет! Банка! Ачо! Пази, пази. Пас. Дай, ма! Айде, вади го. Пас! Айде, бе! Де бе, то шут слаб. Що така днеска? Ритайте здраво. Марти! Там си, Христо, връщай! Айде с пас! Дай пас! Лъчи! Излизай! Лъчизаре! Дай ми го. Гледай си човека, бе! Смяна! Смяна! Ники! Данка! Напред, смел! Айде, помагаш и на ванката! Оли, искай си топка. Дай! Не, нещо така. Не. Обръщай там, обръщай. Оли! Ицо, влез! Дай, Оли, дай. Тис! Маме. Давай по същия начин. Оли! Оли, натискай. Дай! Ти си Вики. Ти си Вики, браво. Браво, Марти. Пас! Пас! Влизай, Оли. Абе, говорете си, бе, Айде! момчета. Дай! Ангеле, браво! Дай! Айде тука! Сесия, Ти си. браво! Ти си Лъчи, браво. Геле, здраво играй! А сега? Мартине! Дай! Тръгвай! Излизай! Бели! Банка! Браво, може. Викторе! През средата, бе! Къде отиде там, бе? Качай! Завърти ги според мен. Виктор, тук по... Дай, момчета! Да, бе, варе, бе! Айде! Айде! Много Айде, лесно моето погледна дете! топката, варе, бе! Мартине! Кел! Кел! Ей, Марко! Хората, Данка, обърни се! Айде! Оли, искай я. Дайте! Дай, пас! Добре! Дай му пак! Пас! Дай, горе! Вама! Айде, Влади, натисни, бе! Айде, бе! Браво, Аче! Владея спокойно, Микела по-бързо. Спираш, Оли. Браво. Дай, Бегайте. дай! Не, бе. Айде. Викторе! Дай напред, Лъчо! Оли тясно! Айде! Айде, Микел, айде! Браво, Вики. Айде! Скачи горе, де! Айде, дай! Гони си Айде, го! дай! Викторе! Пас, Данка! Викторе! Смяна! Как ти ги човек, бе? Корнер! Смяна! Дани, изчакай! Близнак! Айде, машина! Влизаш! Бе, Дани, ти оставаш, бе, Дани! Дани, оставаш, бе! Данка, казах ти да спреш, да изчакаш! Точно така, Ангеле, говорете си. Добре, браво! Супер! Имаш ситуации, харесвам. Бан, Ице, какъв е то пас? Напред! Дръжния, капитанча! Микел! Микел, спокойно! Тръгни с нея! Ти отнеме, Мартине!
Къде от тук ще Лъчо гони. Постоянно, бе! Айде отворимо. Знак пасче. Добре. Още, Микеле, още! Айде пас сега. Лъчи! Пас, Данка, Данка. пас! Връщай! Лъчи! Айде! Лъчи, Зоре! Они! Они! Минаха 15 минути, да ви кажа само. Времето. Той сега ще свира ние, като ще играем. Виж? Италия те да изиграят минаха 15. Елате и вие тук, елате. Къде отиваш, бе? Водите, що не са ви тук вътре? Ох, имам муха в устата. Отивай пиво, да. Сега не можеш никога. Спашихте се. Чете, елате да събереме, елате. Марко, къде тръгнавате? Нападатели сте? Ходи го тук 40 метра сам. Гледаш, да нема за тебе никой да не си. Видиш и последният. Тебе се отнася също. И за тебе. Време си. Влади, 10 пъти може да обърнеш да вземеш слънце. На където сме обърнати на там викаме. Вчера тренирах. Върнеш и да подадеш. Вчера го тренирах. Какво тренирах? Сменяме вратари. Вели, влиза в средата. Айде, искам малко повече с тях. Айде. Как не влезе? Смело, момчета, айде! Да, чакаме сигнал. Вратар! Вратар! Пасче Петров, изкара го. Данка, И Дани, айде тръгни! Да. Айде, Дани! Тук на топката десно има такива павилиони. Напред! Напред! Вели! Ванка, върни се малко ти, върни се! Влади, Добре. дай по-напред. Напред! Дани, тръгни! Не можеш на място да я получиш! Пас! Дай, Вели, дай! Удар! Пас! По-сериозно! Ванка! Пас! Бойно, тръгни с нея. Микел, отвори. Дай! Браво. Добре, добре! Айде, Микеле. Пак. Микеле! Пак, айде да. Задръж! Добре, Добре. айде, Пас отвори пак! го, Пас дай, пак! Прия! Идва! Пас! Айде, бързо! Абе, Мони. Корнер! Тя трябваше да си я фане. Вели за отбита! Така, минаваме, не стоим на място, движим се. Вътре, Ачо. Айде, дай.
Айде с хората, връщай! Връщай, Банка! Дай там, Дани! Обърни на Оли. Сам си, айде. Тръгне, Банка! Виж го, Владо. Владо. Айде. Банка, дай, Банка, дай! Дай. Що така, бе, момче? Браво! Браво, Банка! Човек! Гол. Това ли ще разчитаме? Смяна! Ела. Защитник, който ти дойде нападател там по него и не го пускаш лъжки. Айде, Вели, пас, айде да върви топката, айде! Дани, тръгни на място си, Данка! Айде! На Банка, айде! Спой се малко! Пажо! Айде, давай, Вели! Давай! Браво! Пак! Идвай, Любо! Смяна! Влади! Нападател! Иде! Дай! Лъче, айде по-стегнато! Лъчо! Тръгни, де! Дай! Ох, леко Фал, фал. фал! Жоро, внимателно! Фал! Така, смяна! Гледай Човек тук. тука! Гледайте си хората. Тони! Марти, човек. Изпращаш ли, бе? Смяна! Тони, ще го изпращаш ли, бе? Върни се, бе! Микеле, тръгни за гърба! Айде, пас! Айде! Жоро, бе! Какво правиш, бе, Жоро? През човека, как? Как през Жоро! човека? Защитник си, бе, Жоро! Пас! Дай, Вели! Вели, айде, не, Вели! Айде, Банка. Вели, айде! Тръгвай! Двама сте, Ачо играе! Дай го до края! Гони! Айде, бе! Банка, спокойно! Стой, Оли, тук, стой! Оли! Петров, айде, иска. Пас! Давай, иде! Корнет! Марто! Тони! Айде, бърничко, хвърляме си, ето! Ей, двама са отзад, ей! Един да се върне, бе! Жоро, ела насам! Тръгвай! С удар, Тони! Вели, участвайте! С удар, Лъчи! Браво, бе! Машинко! Ела тук, ела! Оли! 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 Измори ли се? Кажи ми. Всеки човек сега. Лъчи по-напред. Ето го на... Ей! Айде, Вели, айде! Мариша! И кабела. Не трима, бе! Какво правите там, бе? Тони! Аче! Дай, Ачо, дай! Айде, Ачо, Дай, Оли, дай! Добре! Дай му я! Фърли, Жоро, бързо, ето ти го. Жоро, фърляй на Дълъчо.
С удар, бе! С удар, бе! Абе, удар, бе! Ивелини. И Христо, добре. Тони! Ляво! Дай. Проб. Айде, проб. Браво, обръщай, обръщай! Тони! Айде, Бели. Играй. Излезна. Айде, Любо! Гони, бе! Банка, много лесно. Гони! Добре. Браво, Банка! Още. Проб, дай. Гони! Тони, човека, гледай си, бе! Дай, играй. Айде, момче. Айде, сами сте. Връщай. Пази, позад тебе. Ей. Айде, бързо. По-бързо, гони, по-бързо. Смяна, Петров. Бе! Смяна. Вики! Идвай. Айде. Теодоре. Тони, чекайте, бе, чекайте с мен. Ти кога закуса сутринта? Човек, всеки човек. Келе, бягате за гърба. Ето го. 7 номер. Айде. Кой търси топката? Айде, би, Нико. Тони, не са ли ти тука? Шетта. Не ги ли взима? Айде, Любо! Браво! Айде, Лъчи! Напред, Бели. Айде, Вики! Гони, Оли! Викторе! Айде, Вика, да бутай! Горо! Браво, Бели! Добре! Браво, Бели, айде, Бели, дай, бе. Айде, Бели. Айде малко, дайте. Дигайте малко. Нищо, Банка, иде. Вие тримата си искате ли да играете въобще или... Коли ме, не знам какво ми е. Абе, тука ти е, нали идвахте тука с шишетата? Аз ще ги оправя аз. Точно тримата ще ги оправя. Туристите тия. Коли ме, това ми е онова ми. Нищо мъжко няма. А Марти, що не е? И него ли го боли? Айде, бе, учи! Абе, Мартине! Браво, бе, Лъчиче! Браво, Викторе! Мартине! Още един път да го избега човека, ще скъса душите, момче. Браво, Вики! Жоро! Това не си човек, бе! Зелено. Наши, айде. Червено изпълнява. Какво, нали те боли рамото? Не ме занимай когато преценя тогава. Айде, Милине! Браво, Лъчи! Добре, айде, до край. Защо настъпваме така? Давай! Паш, Жоро. Браво, Викторе! Айде, Бели. Банката, да казвам. Браво, Оли, браво, Корнер! браво. Всеки човек сега! Банката. Жоро, не почивай, момченце! Отзад, Любчо! Любо, фани си го е това там! Виж там за тебе! Тео, айде, Тео! Пас! Върши я, подай! Айде пак! Айде бързо, Тео! Айде! Горе, Тео! Айде, Тео! Тео, до край, бе! Пази я! Дай, Аче! Аче, дай! Сидел, долу, виж го пак!
Спокойно. Свали я, свали я. Спокойно. Свали я долу. Дай, Вели. Пас. Тео, много се бавиме. Дама сте. Да. Айде, дай, Вели, дай! Дай! Айде, бе! Дай сам! Оли, ти си. Дай! Спокойно, Ванка, свали я бута надясно. Айде. Тръгвай с нея, тръгвай! Тръгвай! Добре е това! Браво, бе, Ванка! Айде, горе! Айде, Теодоре! Е, Жоро! Тео, защо толкова сила, бе, Тео? Тео! Нас, чие, бе! Айде, Тодоре, айде! Тука потъче. Е! Добре, айде, бързо! Айде, Тео! Движи! Пак ти, бе! Вели сам! Вели! Смяна! Идвайте и тримата, бързо. Ти можеш? Чакай смяна, Мони! Смяна има. Можеш ли? Стой там, айде. Смяна, правим ли, колега? Смяна! Вели! По-нахално и главата я му дава извеждащи пасове, не само. Айде, чули! Айде, Вели! Смаряш се. Марти, спори, бе! Право, близне! Гонете там. Оставя, тя ще Айде, Дмитър! да прескочи. Айде, кой иска напред, давай! Зелено! Лъчо! Напред, Ивелине! Още една минута некъде. Айде, Ри! Пас! Пас! Аймо пак! Добре! Айде, Що не я бързо, остави, бе, Ванка. Виктор? Аз пе Виктор. Пас! Марто. Лъчо, Връщай, връщай! Абе, Данка, напред, бе, Дайте момче! напред, де! Пас! Браво, Ангеле! Гони го, Откри, Влади! Ивелине! Карай вътре! Пас! Айде. Играй! Тръгвай. Помагай! Айде, че Дани, пускай айде. напред. Дай! Бързо, сприя! Давай, ачка си, сториш, не мога да ходиш по... Пас! Браво, Оли. Червено, да. Червено, Ангеле! Червено! Червено е! Благодаря, колега. Бери само малко и се обърни. Марто, не ми играеш нападател. Кой ще иска топката? Аз. Данка! Не само малко. Така. Запази я! Айде, яче! Значи, беше... Червено! Ти, Оли го имаш, Ето. Оли го имаш. Ванка, гледай си зад гърба хората. Дани, не толкова. Данка, е там монето. Да. Не, Оня, ето. Браво, бе! Айде, дай, Дани! Дай, Айде. Мамо! Дай, Ванка! Майка му да е, бе. Мисля, че трябва да свириме край вече. Добре, браво! Тук е един! Викторе! Застани до този Мартинела тук, бе! Абе, какво ви става, бе? Времето! По принцип, приключиха 15 минути, колега. Бъдете точни! Елате бързо до тук. Не, имате още едно полувреме. Ще Гледайте си хората отзади.
Двамата отивате от една страна, тук отзад седи сам човек. Ще му ритате и отива сам. То не се гледат. Трябва да викам падар някакъв тук, не знам. И рискам напред. Тръгвате напред и щом скачате напред и ние да се отцепим, ние да край. Искам да се седите в зоните. Гледате си зоните. Това човек так. Гледате че на една страна, на другата трябва. Играйте защита топлата. Става и на такъв а ти командвай. Не се притесняй да Вели, излезеш малко. айде атака, твоята позиция, айде искам да видя. Айде, Вели. 3-1. За нас. Да. Червено. Ако бием 6-0-6 точки. Спокойно. Спокойно. Не слагай каруцата пред... Пусти. Дай, Вели, дай, Вели. Айде, Вили. Айде да учи, айде да, точно де! Оли, там трябва да си! Лъчи, пак ти избега зад гърба, моето момче! Пак ти е зад гърба! Дани, ето, Вели. Пусни голи на празното към дуспата. Оли! Дай! Как не? Аре, Марко! Леле, бе! Ей, Айде, Вели, здраво! Вели, здраво! Айде, лъчо! Айде, Вели! Влади, на кой е, бе, момче? Лъчо! Кой иска топката? Мартине, изпълняваш, се връщаш веднага. Тръгни, Оли. Стой там, Мартине, стой там. Марто, стой там, гледай си човека да не ти тръгнеш от... Айде! Няма кой да засече тази топка. Браво! Браво! Браво, момчета! Марти, само първия път, Марти, първия път и си я вкарваш. Браво! Това е. Айде. Давай. Ах, леле! Дай още! Още, Вели! Още напред! Мяна! Това е удара. Мяна! Дани! Вики! Изпълнява ялко напред. Кажи му на това да изпълня. Предател. Идете малко по-напред, Тони ще изпълнява. Пуснете се. Остава си, Петров, айде, Петров! Ех, дай Я бе, пускай, тая бе! Връщай сега назад да си гониш човек. Влади напред. Айде, Арче! Айде, тягайте се! Идите! Вели, играеш напред! Напред!
Айде, айде. Айде, ела сега тук да искаш. Айде, Мартине! Връщай, връщай, Марто, връщай. А сега? Дай му я! Ма напред му я, Същата грешка правите. Мартине! само я пусни напред, не пред. Вели, Ти успокой го се, затегаме, Вели. не ме гледай мене, бе, момче. Успокой се, Вели. Айде, играй. Айде, бе, лъчи, айде, бе. Дайте, бравица, играй. Дай, играй. Спокойно, сам си, сам си, сам си. Айде, Вели, влез там. Остави, остави. Не пипай, не пипай. Татко, супер. Една идея, ако навътре, още по-добре. Не тая тук. Айде, айде, Цезар, побъй се. Искай, искай, Айде, починай. искай. Давай. Искай. Айде, Владо! Дигай Ей! главата вече. Браво, моето. Дай му пак. Какво стана тук сега, бе? Браво. Вари, Вели, вари. Извади я.